Да, разбира се, на Манфред Вебер позицията е спрямо решение на социалистическото правителство. Де факто в момента това решение не е взето от ДПМН, но наистина те са в едно съревнование, за голямо съжаление, с СДСМ и ДПМН, кой ще се представи за по-голям защитник на македонската идентичност и македонският език от българите. И ние многократно сме поставили този въпрос в нашето семейство. Знаете, че техни представители, Александър Николовски, си позволи в Съвета на Европа да зле постави България, използвайки ЕНП, и беше сериозно санкциониран с забрана да говори от името на ЕНП. Това е дебат, който постоянно водиме с ДПМН и наистина техните и връзки преди с Груевски, с Орбан. Между другото, не е тайна, че Орбан финансира голяма част от медиите, подкрепящи ДПМН в Македония, като един вид контрапункт на тези медии, които се подкрепят от Сорос, и поради това, че Орбан работи срещу Сорос. Аз съм имал възможност лично на Виктор Орбан да му го кажа това нещо. Отговора беше да, ама аз подкрепям всички, които са срещу Сорос. И аз тогава му казах, ама Виктор, те работят срещу нас. И той беше много изненадан, уж че не знае за такова нещо. Но това е ситуацията и бъдете сигурни, че ние продължаваме да отстояваме демократичните ценности, работата срещу дискриминацията и срещу говора на омразата, и информираме нашите колеги, и те са много добре информирани, не само те, но и Европейската комисия, какви са позициите на ДПМН. Де факто, поради липса на 6-7 депутати или пратеници за приемането на уставните амандмани или изменения, те не могат да бъдат приети. ДПМН са казали в лицето на Християн Мицкоски, че те няма да искат преди изборите да го направят, и съответно това ще се проточи доста дълго във времето след Нова година, или тогава, когато са изборите, съответно който спечели тези избори.